в този момент, когато се свири тази мелодия. Добре, защото това беше най-тържествения момент всъщност. Имаше венци от много организации от Кюстендил. Да, за наше щастие. От брат Единеви, които са спонсори на този паметник, бяха изпратили огромен венец. От движението на командосите също. Това беше Осин Мечкаров преди малко. Ритуала беше спазен. Преляхме долу щите. Сложихме цветя и на сръбските гробове. Разбира се. На тях не сме сложили кръста за храброст. Разбира се, бяха възстановени. Мъртвият не ни е враг, е казал Димчо Дебелянов. Точно така. Освен това, както споменах и пред телевизията, която беше дошла да ни отрази там, от Македония, тези хора вече никому зло не могат да направят и ако са имали възможност да ги попитат за каква кауза са се борили, те най-вероятно биха казали, че са борили за каузата на отечеството България. Естествено, то друго няма от това. Другото отечество в кавички е измислено през 1944 година. Но не ми се иска в никакъв случай да налагаме мнение в случая и е добре да имаме своето признание към това, че тази държава съществува и се стреми към членство в Европейския съюз. Естествено, искам да изкажа официална благодарност на канал 5 в македонската телевизия, който наистина отрази адекватно събитието и на практика... А бе общо взето интервютата не ги е пуснал и ги е преразказвала при преразказ. Вижте, това е крачка напред. Но не съм ги гледал. Аз съм склонен да оценявам всяка крачка в правилната посока. Те демонстрираха европейско мислене и това е факт. Аз съм им благодарен и използвам трибуната на вашето предаване, за да изкажа официално тази благодарност и на македонската държава, и на Струмишка епархия, и на тяхните медии. Защото де-факто те правилно отразиха събитието, с изключение на това, че го нарекоха провокация и то го нарече телевизионната водеща в предаването, което най-вероятно не беше работа на журналиста, който за интервю от вас, от мен. Вероятно, може да са го насвили нещо там. За това, не мога да коментирам това. За мен имаше един обикновен факт. Отразяване на събитие и аз съм им благодарен, че го направиха и то по един според мен достоен начин, като изключим тенденциозното в Македония съществуване на понятия като провокация за нещо, което е честване на национален празник. Да, ето сега тук ще стигнем до идеята за Европа, ще направим връзката. Европа тръгна към обединение, защото разбра, че по този начин може да реши проблемите, които в миналото предизвикаха войните. Нека си говорим откровено, и Първата и Втората световна война, които отнеха съответно 20 и 50 милиона жертви в Европа, бяха войни за пазари, за пари, за икономики. За надмощие. За надмощие, да. Европа, особено след Втората световна война, когато се разбра, че има оръжие за масово унищожение, ако във Втората световна война загинаха 50 милиона, в Третата ще загинат всичките милиарди, 2 или 3 милиарда, което беше, тръгнаха в обединение. Но тя не забравя миналото и една, именно за да покаже какво би се случило, ако няма обединена Европа. Затова се положиха огромни грижи за военните гробища. Сега нашите са сравнително малки тук на Балканите, макар и много, но военните гробища, да речем в Нормандия, където беше десанта, заемат огромни площи. Само на един площ в Маха са загинали 6000 американци. И немските загуби са. И те ги правят обаче заедно, така и разделени. И в прикръгли годишни заедно често. Няма омраза, няма го този език на омразата. Ей, сега ще ходим и са покламени на немците, дето избиха бащите и дядовците. Нали? Няма такова нещо. Мъртви не ни е враг, който е написал Димчо Дебелянов, макар и друго вече го казвате. И се покламят на всички, защото казват, войниците, офицерите не са виновни за кауза. Но моля ви, помнете си мисълта, ще ви прекъсна само за да подчертая, че ние сме воювали рамо до рамо с тези хора, които са на военните гробища в Ново село Македония. Тоест не само, че не сме ги атакували и не сме ги убивали, както това, което казвате в момента. А вие говорите за македонците. Да, и все пак това отношение. За това отношението езика на омразата, най-малкото и да се наречат едно такова полагане на венци провокация, е, меко казано, неприемливо в рамките на европейското мислене. Иначе, как? Абсолютно говорихме, съм съгласен. Говорихме. Аз знам, че сте близък с Николай Младенов. Да. Как мина тях? Как завърши тяхната мисия в крайна сметка? Ние много отразихме тук. Успешно дано с решение за направа на комисия. Всички знаем, че
Искаш ли да стане нещо, създай комисия. Не, ще... А има ли такава комисия вече, може би? Значи все още нямам информация, но това, което се сещам в момента е, че точно заради този език на омразата, дори и словенският председател на комисия от партията на либералите, а това не е партията на моя приятел Ники Младенов, той е в Европейската народна партия, дори той, като видя демонстрираното отношение от македонска страна, веднага демонстрира пълна съпричастност към това, което Ники Младенов си говори с него и му казва, просто можеш да разчиташ за всичко от сега нататък на мен. Като ги гледам... Ето нещата са прости. Аз мисля, че Европейския съюз просто трябва да внуши на Македония, ако иска да бъде член на Европа, по-точно на македонския политически елит, че трябва да има европейско отношение към паметниците. А от друга страна, ние също трябва да имаме малко по-засилено европейско отношение към специално Македония и точно по този въпрос, защото аз не мога да кажа, че то липсва, особено от страна на младите хора в Македония. Аз искам да изкажа благодарност. Аз говоря за елита, не знам. Да, разбира се, но всъщност нали народа прави държавата. Верно, елита си казва своето и ние знаем, че той демонстрира точно това отношение поради много други причини, които не веднъж ще изтъквали в това предаване, но аз се обръщам към младите хора, защото европейското мислене никак не им е чуждо на практика. И аз ще си позволя отново да изкажа още една благодарност на доктор Динев, неговия приятел Александър, млади хора от Македония, които ни помогнаха и които съвсем професионално се отнесаха към нещо, което не им е при сърце, това не е тяхната кауза. Но те постъпиха по-европейски, защото знаеха, че ние не правим нищо лошо. Не само, че не правим нищо лошо, ние правим неща, за които в нормалните европейски държави обикновено се казват само добри думи. И имайки уважението към своите умрели герои, които са дали живота си и не са се замислили да тръгнат със щиковете напред пред долата на оръдията за националната кауза, ние виждаме едно уважение у голям процент от гражданите на Македония, както и вие сте споменавали неведнъж, че тачим това, което се е случило много отдавна, не забравяме подвизи, които са допринасяли за единението и просперитета на нацията. Добре, сега ще ви попитам. Вие сте спонсор не само за строителството и поддържането на това военно гробище, но и на други гробища и военни паметници в България, в Македония. Винаги съм се питал вие, брат Единиви, Стефан Шарлопов, които са други традиционни спонсори, Дружество Армеец, защо го правите? Вие не сте историк, но в същото време забелязвам, че правите неща, които са полезни на нацията. Но да, не сте длъжен да ги правите. Вие каните деца от Бесарабия, 150, показвате им историческите паметници в България. Каните деца от други региони на страната, да ги наречем най-общо проблемни региони. Също ги водите по паметниците на България, обиколка, а някои закарахте дори в Брюксел. Точно така. Ако не се лъжа. Да видят Европейския парламент. Да, може би ще говорим в един по-подходящ момент. Какво ви води? Благодаря за признанието на първо място. Искам да подчертая, че в потвърждение на това, което вие казвате неведнъж, България да носи държавното в себе си, а държавата това сме и ние. Не можем просто да стоим и да мрънкаме отстрани за това, което не се случва. Защото вие харчите собствени пари, нека да знаят това. Точно така, да. Това е ангажимент, който вероятно се унаследява, тъй като знаете, че и по бащина и по майчина линия аз произхождам от стари възрожденски родове и няма как да предам близките си на първо място. Освен това много държа децата ми да растат в една по-хубава България и те да усетят европейското в тази страна и след известно време да не ме напуснат, отивайки някъде в чужбина, както правят много други хора. Тоест, това е личното, личният момент в цялата работа. От друга страна, не бива се забравя, че от нас в момента, тъй като аз вече не съм от съвсем младите специалисти, зависи младите хора в България от тук насетне да получат правилното възпитание, правилното насочване на мисленето в една насока на родолюбие, на патриотизъм, защото не веднъж съм подчертавал, че тези държави, в които родолюбието и патриотизма са най-силно застъпени, са най-проспериращи. Първите четири държави, това са Норвегия, Швейцария, Америка и Япония. Така, нека да кажем на зрителите какво виждат. Това е френското военно гробище в Битоля. Огромно гробище с размерите на два футболни стадиона. Около 16 000 французи. Това показва и как сме воювали. Нашите жертви са многократно по-малки, отколкото тези на врага. Е, да. Това е косница, в която има, ако не се лъжа, 6 000 неразпознати. Другите, които са разпознати, имат кръстове. Забележете качеството на материала. Да, качество, това са релси, нарязани релси. Точно така. Аз питах френското военно аташе, защо толкова бедни са техните гробища. Вика, бе, на вас е лесно да правите мраморни паметници, вие имате 10 пъти по-малки загуби. Даже 100 пъти, каза той, по-малки загуби от нас. И то наистина така се изчислих и видях, че на 92 убити френски или английски войници,